Към една друга съвсем не по-малко важна тема с продължение. Следим и от край време. Огромно сметище ще трови Самоков и водата на софиянци. Депото ще е само на километър от река Искър. Малко ретроспекция. Огромно сметище заплашва с екологична катастрофа един от най-чистите градове в Софийска област Самоков. Затова алармира телевизия Алфа още през август 2012 година. В града предстои да бъде изградено депо за отпадъци с площ 327 декара, което ще събира боклука на цели 4 общини – Самоков, Ихтиман, Долна баня и Костенец. То ще е разположено само на километър от село Драгошиново и Самоковския квартал Възраждане. Притеснени граждани алармираха телевизия Алфа за пагубния ефект от проекта и голямата вероятност за екологична катастрофа след изграждането на сметището. Сагата с складирането на боклука на 4 общини започва още през 2008 година, когато кметът от БСП Ангел Николов взима решение за строеж за ново депо за боклук. Така наречената санитарна зона се допира до къщите в Драгошиново и Самоков. Тя е определена наглед напълно произволно, без да се отчита, че преобладаващите ветрове са в посока именно към жителите на селото. Не е съобразена и с релефа на местността. Сметището ще бъде изградено на високо и температурната инверсия ще донася всекидневно тежки частици от прахта, миризмите и пушеците към двете населени места. Не бива да се пропуска и фактът, че сметището ще унищожи 327 декара земеделска земя и още незнайно колко хиляди декара такава, която ще попадне в санитарната зона. Това неминуемо ще се отрази и на туристическия бранш в града, който осигурява голяма част от препитанието на местните жители. Още по-притеснително е, че според доклада на ОВОС, само една от 3 клетки на ново депо ще генерира 10 пъти повече газове от старото сметище. Общинските власти, водени от Владимир Георгиев, не обръщат внимание на протестите на инициативния комитет. Най-голямата заблуда е, че ако не се построи ново депо на това място, такса смет щяла да бъде повишена. Според експертите обаче, такса смет за самоковци ще се повиши така или иначе заради директива на Европейския съюз, според която този тип дела ще се санкционират всяка година с увеличаващата се такса, която за 2014 година ще бъде 35 лева на тон. В неведение тънат и жителите на София, чиято питейна вода може да бъде замърсена от сметището. Още повече, че Самоков е сеизмична зона и при едно земетресение, подобно на това от май миналата година, може да се стигне до сериозна екологична катастрофа. Екоминистрът Нона Караджова не отговаря на гражданските сигнали. Водим битка с местната кметска управа в лицето на Владимир Георгиев и предшественика му Ангел Николов и двамата от БСП от 2 години. Многобройните протести и жалби към РИОСВ, Община Самоков, Министерството на околната среда и водите, Областната управа на Софийска област, Общински съвет Самоков, Софийски административен съд продължили повече от 2 години ни навеждат на мисълта, че скандалното депо обслужва именно интересите на управляващите. В това са категорични членовете на инициативния комитет против строеж на депото. Организаторите настояват за затваряне и загробване на старото сметище, а за новото да се намери подходящо място, което да не се намира в такава непосредствена близост до населени места. И друг път съм го казвала в това студио, тази тема отдавна щеше да е на първа страница чело на вестниците, ако беше удобна за властта. Защото сега тя трябва да звучи така. Софийската вода под сериозна угроза за отравяне. Сега Бойко Дамянов от инициативния комитет против строежа на Самоковското депо точно на това място е в студиото. Здравейте! Здравейте! В петък бяхме с вас на дело. Какво ново? Казахме и фактите, нещо важно да сме пропуснали. Там имаше едни експерти, които си бяха техни на РИОСВ. Точно така. Даже един от експертите, госпожата, която трябваше да каже дали ще бъде замърсен въздуха на Самоков от депото, при спора между мен и нея изпусна една приказка, която е достатъчно показателна. Например, вие знаете ли точно какво ще строиме? Което само по себе си говори, чий експерт е това и колко е независим. Жалкото е, че чиновниците, които би трябвало да ни служат в момента за усвояване на европейски средства, които ще бъдат разпределени между приятелски фирми, са готови да изтроват десетки хиляди жители и да създадат предпоставки това да стигнат до стотици хиляди жители, белята, която са готови да направят в нашата община, в нашия град.
Може би да припомним, че всъщност вие и сега сте тровени в Самоков. Това повече през лятото дори си личи. Да, тогава се усеща дори при определени климатични състояния, се усеща миризмата от старото депо. Аз живея в квартал Възраждане. Вие успяхте да го упоменете това в един от репортажите. Някой път се самозапалва или циганите, които роват из боклуците там, го палят. Не знам, но се усеща и дима, особено рано сутрин, когато въздуха, поне усещането е за по-чист въздух. И така, но това депо държа да отбележа, че то е по-далече от града и е в далечинка. А сегашното ще бъде по-близко и е на височина. Значи, сегашното при положение, че специалистите, техните са казали, че 10 пъти ще отделя повече вредни емисии, то какво ще се случи с самоковци тогава? На сегашната експертиза, която аз даже не бих я нарекал експертиза, тя си е някаква измишльотина тяхна, мобилната станция, която е изпратила РИОСВ за изследване на качеството на въздуха, е била базирана в горния край на града, почти посока Боровец. Значи, ако са искали истински резултати, би трябвало да я позиционират там, където е на входа на Самоков от към депото. Там е пътя за Ихтиман. Говорили сме, че става въпрос тук и за заменки, и за други интереси. Да. Предлагам да се върнем към четвъртък миналата седмица, когато бяхме на поредното дело в Софийския административен съд. Да, имаше емоции, защото Бойко Дамянов и още 4000 души, които са обединени в една група във Фейсбук против строежа на това депо, точно на това място, имат емоции. Те живеят там и техните деца. Чуйте тях и адвокат. Това да пише, че при земетръс екологичната катастрофа за Самоков и София на лице. Техни хора са го написали, нали? И това не е вярно. Ама пише го черно на бяло. Как? Ама добре, как? Знаете, аз имам едно конструктивно предложение. Знаете, спокоен тон, да седнем в общината, ако трябва ден, 2, 5, колкото искате, каквито въпроси искате, да седнем и да ги гледаме и да го обсъждаме, а не да се губиме време тук и да видите, че вие сте по-заинтересовани да се случи това нещо. Ние сме заинтересовани на пчелин. Да се случи на безопасно разстояние. Да се случва. Добре, ето аз ви казвам, аз съм съгласен. За сетен път казваме, че не сме против. Добре, помислете върху това нещо. Дайте да седнем, каквито специалисти искате, каквото искате, дайте, ще седнем и ще обсъждаме. Специалистите, които назначава съда, казват, че депото ще бъде на 3 км и половина, а то е на 800 метра. Ние живееме там и знаеме. Чакайте, вие значи казвате 850 метра от околовръстния път. Не от околовръстния, от първите къщи на Самоков. Първите къщи, нали сещате какви са? Те са коптори, които са незаконни. Не са така. Как, моля ви се, аз имах парцел за строеж, там са нови къщи, квартал е създаден преди 10 години. Дайте да седнем и да го погледнем, какво е реално. Ще го като погледнем? Ако ние сме го гледали. Добре. Ние също имаме специалисти, съмишленици. Добре, дайте ги вашите специалисти. Предложихме на съда, обаче не се приеха. Приемат се тия, които каже едно на Караджова. Най-лесното е. Днес казахте в съда нещо важно и интересно, че властите продължават да ни правят на маймуни. Какво имахте предвид? Имам предвид това, че в процедурата за ОВОС властите трябва да предоставят на обществеността цялата информация, която се отнася до инвестиционното предложение и тази информация да бъде обсъдена от обществеността, от гражданите. В случая е постъпено точно по обратния на законния начин. Към момента на общественото обсъждане доклада за ОВОС е съдържал една минимална част от необходимата информация за оценка на инвестиционното предложение и неговото отражение върху околната среда. След завеждането на жалбата и след дори година и нещо след завеждането на жалбата, властите започват спешно да създават информация за сметището, като се правят хидрогеоложки проучвания, правят се измервания на въздуха, значи 5 години преди това, 2011, 2010, 2009, 2008, 2007, не са правени измервания на атмосферния въздух, на качеството на атмосферния въздух в град Самоков, но видите ли, спешно през 2012, след завеждането на делото, са направени 6 такива измервания в различни сезони. Това според мен е недопустимо. Това означава, че властите си играят с гражданите и с техните права.
Добре, какво пречи да бъде на Пчелин? Площадката е изследвана, точно. Ние не сме хората, които казваме къде да бъде позиционирана. Вие не знам доколко сте навътре в нещата. Площадката беше променена. Навътре съм... Всяка вероятност... Добре, знаете ли защо? За да може Симеон Пашов, който ще строи депото, готов съм да се хвана на бас с вас, за да си вземе габрото отдолу. Защо се е отказал от концесията? Моля ви се. Влизаме, да, не смейте да говорите. Разбирам ви напълно. Не го познавам дори това лице Симеон, не знам кой си. Експерти, адвокати от другата страна на барикадата не знаят кой е господин Симеон Пашов. Ние пък знаем. Преди малко го показахме при подписването на договора между кмета на Самоков, госпожа Нона Караджова. Той беше там отстрани. Господин Дамянов, кой е Симеон Пашов, ако някой от нашите зрители не знае? И какви обществени поръчки и с какви протекции се ползват от властимащите от ГЕРБ от край време? Симеон Пашов е собственик на една от най-маститите фирми, вероятно в България, Главболгарстрой. Родом е от едно самоковско село. Аз би го нарекал най-тлъстата пиявица на община Самоков, въпреки че беше направен почетен гражданин, неизвестно защо. Всичко, което е правил, или е било във вреда на града и на жителите, или му е платено и надплатено. Прословутата спортна зала, която така силно се рекламираше, когато се строеше и откриваше, цена от 16 милиона отиде на 32. Близки приятели с предишния кмет. Поради това, според мен, се построи и един хотел общински, също огромен хотел на Боровец. Има с властта, независимо кои са власти имащите в момента. Така значи, той също е виден еколог в кавички, почисти така река Искър на територията на Самоков. Да, на него е възложено. Така я почисти, че в момента нито риби, нито жаби, тя е едно блато, а преди беше една свежа, бързо течаща рекичка, може би последната чиста точка на река Искър по нейното и протеже. И така, сега интересите са му явни, затова знаеме за регистрираното търговско откритие на мястото на сегашната площадка за добив на габро и знаеме за наличие на габро и знаеме за отказа му от концесия. Нещата някак си странно съвпадат. Сега предполагам, че всеки здравомислещ човек ще се сети за какво става дума. Но каквото и да е, дори да не аз пак съм казан, той е бизнесмен и си гони интереса. Когато някъде има отворена врата, какво му пречи да посегне да я вземе, след като няма кой да уварди. Значи, той си гони интереса. Задължението на нашите управници е това нещо да не позволява да се случва и всички конкурси да са справедливи и да се работи за благото на общината и на хората въобще. Тоест пак стигаме до едни интереси, които са финансово така отдебелени и с много нули отзад. Да не забравяме обаче откъде тръгнахме. В крайна сметка за това най-вероятно някой да получи някакви пари. Говорим за някакви пари от тези с многото, нали, пак казвам отзад. Наистина има реална опасност водата на София да се замърси и вас, хората, които и без това редовно ви замърсяват в Самоков. Абсолютно. Целият град и цялата природа под Боровец, свързано и с заменки, да пострадате. Нас всъщност това, което ни интересува, е точно това. Нека да грабат, щом като им се позволява, но да не ни троват. Все пак това не е за една година или за няколко месеца. Това ще бъде за 30 години и то плюс. Като основно достоинство на тая площадка, изтъкнато в доклада, е, че е с възможност да се разширява, което звучи кощунствено. И без това площадката е най-голямата на Балканския полуостров, неизвестно защо, а пък освен това и с възможности за разширяване.